парченца и да й сложиш навсякъде козина. Или само около главата. Окей? Ще ти дам мога да ти дам специални топченца за очите, ако пожелаеш. Измисли, ето върху това ще работи всичките твои символи. Стар самолет, слънце, огън, дюни, звезди, луна, очила. Мисля, че всичко това, ето, жълто, това беше част от символа ти. Това е за да направиш самолет. Това можеш да го направиш така, така. И след това с двете крила от всяка страна. Спрямо свързано с малкия принц може да направиш колаж, може да направиш монтаж. Това са все техники, които се използват в изкуството. Това е импровизация, нали? Това е импровизацията, защото имаш импровизация в твоите думи. Беше казал облак. Облаци. Така. И бързина. Това символизира бързината. Можем да го направим. Можеш да го направиш точно така. Чудесно, Антуан. И няма... Може да го направиш така и след това да сложиш в облаците, във всеки един от нарисуваните облаци. Така, значи Симеон, ти ми каза, твой символ бяха звездите. Жълто, космос, горещо, голямо, оранжево. Ето го голямо. То е жълто. Ето го и жълтото. Ето го космоса. Извинявай, това малко се е. Ето го космоса. Тук можеш да продължаваш. Това е един специален тампон, с който можеш да продължиш с жълтото. Това е оранжевото, от синя, както и това е оранжево. Можеш да използваш всички тези материали. Миналия път си избра малкия принц, нали? И заедно с малкия принц, това, което той те вдъхновява, беше планета, блабаб, роза и лисица. Значи планета, блабаб, роза, лисица, това са вече доста символи. Аз ти предлагам, малкия принц можеш да го нарисуваш, можеш и да не го нарисуваш, ако не можеш да го нарисуваш. Но малкия принц не съм ти го представила тук. Оставила съм ти планета, нещо с което да направиш роза. Ето, с това можеш да използваш да направиш блабаба. Това е горната част и ти можеш да нарисуваш тялото на блабаба. Розата също можеш да я представиш по този начин и просто да залепиш листенца. Ти ми беше говорила и за багаж. Не знам къде ще го сложиш, но ще трябва да го изрежеш. Това също ще бъде хубаво да го изрежеш, за да не се вижда тази бялата част. Но е изключително добре. Не забравяй, че трябва да го свържеш с малкия принц. Не е само скорост, не е само самолет, то е нещо свързано с цялата тази огромна... Можеш после да го свържеш написвайки нещо, окей? Но това е много хубаво. Знаеш ли какво е венчелищата? Да, е с... на розата листенцата. Не може ли това да се лече? Значи, когато го хващаш като каубой. Ето така. И след това натискаш. Трябва само да внимаваш, да го нарежеш и да изложиш козина навсякъде. Естествено, повечето козина на опашка, защото нали знаеш какви големи опашки има. Така. Как ще го свържиш с малкия принц? Ще вземе думи, ще ги нарежа, ще ги сложим свекъде. Прекрасно. Даже думите можеш да ги напишеш, ако се оставиш. Стани, пращаш. Десняк ли си или си лева? Гуши. Добре. Значи, ела тук, махни го нещо, ще пречи. Вземи си лявата си ръка. Не се страхувай. И слагай. Не вътре. Точно така работят артистите. Те първо си вземат различните частички, после ги събират заедно. И това е прекрасно, това, което си направила. Ако дори само това направиш, е прекрасно. Кажи ми какво си измислила. Не знам, може би искам да слождам тези неща тук. И след това да направиш самолета отгоре? Невероятно. Невероятно. И по този начин ще имаш и пустинята, пред която е минал, и звездите, под които е отлетял, и огъня. Огъня. Нали си спомняш, че той е силната емоция. Значи може да поставиш няколко линии. Това се казва изкуство. Браво! Браво на тебе! Ето това е изкуство. Ето става едно наслагване. Ти си използвал двете различни техники. Залепване, върху което си използвал и тампон. Това е невероятно. Това е невероятно. Така направи го точно. Натискай.
Така чудесно. Това е достатъчно, според мен. Само внимавай, защото те така стават нещата. Не се притеснявай, той малко тече, но не се бой. След като изстине, можеш да ги махнеш, тия стават ни като паежи. Сега го натисни. Така, чудесно. Чудесно. Ти загатваш. Ти не си задължен всичко да го правиш. Затова ти казах, че е по-хубаво да са по-големи, но така се учи човек. Правейки той се учи да по-добре. Невероятно! Ето, ти си готов. Сега трябва да напишеш всичките си символи на български, естествено. Още веднъж. Така, чудесно. Сега това ще го сложим ето така. Лява корена. Корена е много важно нещо. Ти си напълно прав. Ако искаш по-големи корени, ето. Тук има още. Ето, те могат да са направо така. Те са отгоре, те са обхванали цялата планета, целият лист. Всичко. Готов? Аз съм ти донесла истински рози. Това са истински рози, това са истински стебла на рози. Можеш да използваш или това. Тук има дори една истинска роза, която е тук. Ето я. Както и можеш да използваш, ти знаеш много добре, можеш да използваш това като стебло и след това да го украсиш заедно с това, което съм ти донесла. След което трябва по някакъв начин да изразиш каприза, да изразиш любовта и нуждата от грижа. Звездата. Окей. След това можеш съвсем спокойно да я увиеш и като увиеш, това е тел. И после си я моделирай, както, така че да прилича на истинска звезда, понеже аз сега малко я изкривих. Моделирай я самата ти. Владия, ти какво пишеш? Какво рисуваш? Вау! Нали нещо съвсем, как да кажа, то е нещо съвсем финно и в същото време, ето това е пламъчето. В смисъл, той не е с някаква определена форма. Играй с формите. Хубавото на това е, че можеш да играеш с формите, да го промушиш и то остава като пламък. Разберем, че има любов. Според мен, ключовата дума любов като че липса. Значи може да покажеш, че има любов. Некана е нужда от грижа. Естествено, този, който трябва да това за нещо, но ти решаваш нещо да грижа. Ти решаваш. Оставам да се решиш и да го направиш така, както ти искаш морал. Ако искаш да остане така, да ще остане така. Това е твоето футбол. Помисли си и го направи както ти смяташ. Опитай. Така. Тя е много крехка. С падащите цъмчета. Спомняш ли си, че така беше зло? Добре. И това може да осветлени Светлина. Окей, значи това е тъмния фон, на който се откроява Венера. Да. Супер. Ето, виждаш ли? Това е само да.
За да се направи? Може би ще трябва след това да направиш някакъв част от мрака и тук. Оставям те ти да си решиш, но на мен ми се струва изключително красиво това, което си направила. Изключително. Ето това е. Няма проблем. Няма проблем, нали? И аз така си мисля. Когато човек има фантазия, никога няма проблеми. Добре дошли в нашето пътешествие из света на Малкият принц. Свят пълен с символи, смисъл и магия. Днес ще ви срещнем с героите от тази вечна история. Всеки от нас ще представи герой, А ние ще открием заедно какво символизира той и какви послания носи за нас. И така искам да ви разкажа за един принц. Принцът, който ме запомни как да виждам истински. Здравей, Влади! Здравей, Мирал. Здравей, Влади! Здравей, Каролина. Кой е любимият ти персонаж от Малкият принц? Пилота. Защо? Защото пилота започва книгата с разказ за това как възрастните се не разбират рисунките му. Години по-късно катастрофира в пустинята и среща Малкия принц. Той постепенно се спомни какво е да вярваш, да обичаш и да мечтаеш. Пилотът е разказвачът на историята? Да, той е възрастен, който срещна Малкия принц в пустинята и преживява неговите уроци отново през погледа на детето. Какво символизира пилотът? Пилота символизира възрастният човек, който отново става дете. Какво научава от Малкият принц? Че най-важното не се вижда с очите. Здравей, Мирал. Здравей, Влади! Кой е любимият герой в историята от Малкия принц? Розата. Защо? Розата е родена на планетата на Малкия принц. Тя е красива, кокетна, но взискателна. Принцът я обича, но не разбира напълно колко е ценна, докато не я загуби. Тя символизира любовта, крехка, но дълбока. Защо розата е толкова важна за Малкия принц? Защото тя е неговата роза, той се е грижил за нея. Това я прави уникална. Но какво научава той от нея? Че любовта не е само красота, а отговорност и грижа. Здравей, Каролина. Здравей, Влади! Кой ти е любимият герой в историята от Малкия принц? Лисицата. И защо? Лисицата се появява в пустинята и говори с Малкия принц. Тя го моли да бъде опитомена. Лисицата учи Малкия принц, че истинските неща се виждат с сърцето, а не с очите. Тя го учи какво означава да си важен за някого. И защо лисицата иска да е опитомена?
защото иска да има приятел, да бъде специална за някого, да не е просто една обикновена лисица. Но какво означава това за малкия принц? Че розата му е единствена, защото е вложил време и чувства за нея, че той е отговорен за своята роза. Здравей, Йоан. Здравей, Мира. Кой герой си избра? Змията. Защо змията? Защото тя е загадъчна. Къде среща малкият принц змията? Малкият принц среща змията в пустинята Сахара. Какво му каза тя? Змията му каза, че е по-силна от пръста на царя и му предлага помощ. Защо змията говори с загадки? Защото тя е загадъчна. Ей, много е красиво! Как го направи? Мерси. Първоначално изрязах тази картинка, после лепнах по този лист, изрязах козината там и я сложих като трева. После направих като камъни, но те са помпони. И така. Ти какво направи, Мирал? Направих колаж от венчелищата от истинска роза. А ти, Влади? И аз направих колаж от пластмасови планети и взех кола и направих самолет с нея. Здравейте, аз се казвам София, аз съм от 5-я клас. Днес ще ви разкажа за нашия проект. Проектът се казва "Символите оживяват. Пътуване с героите на Малкия принц". Ние четохме книгата "Малкият принц". Тя е много интересна и вълшебна. След това направихме рисунки и колажи. Всеки от нас избра един герой. Избрахме лисицата, розата, Малкият принц, звездите, планетите и пилота. Свързахме героите с символи. Посетихме изложбата "Малкият принц" в Atelier des Lumières. Здравей, Ян. Кой е твой любим герой? Малкият принц. Защо? Заради той ни учи да гледа с сърцето. Къде живее Малкият принц? Той живее на една малка планета с една роза и вулкани. А кой е най-добрият приятел на Малкия принц? Най-добрият приятел на Малкия принц е лисицата. Как стават приятели? Малкият принц и лисицата стават приятели заради Малкият принц опитомява лисицата. А какво подарява лисицата на Малкия принц? Лисицата подаря една тайна на Малкия принц. А каква е тази тайна? Тайната е мистическите неща са навидени за очите. Здравей, Боб. Здравей, София. Кой герой избра книгата "Малкия принц"? Аз избра лисицата. Защо? Защото тя е дива, оранжева и много бърза. Тя е приятеля на Малкия принц. Здравей, Адриан. Здравей, София. Кой герой си избрал? Аз избрах розата. Защо розата? Защото розата е красива, е капризна и Малкият принц ще харесва. Здравей, Симон. Здравей, София. Кой герой си избрал? Звездите. Защо? Защото аз обичам космоса, защото има много планети, галактики и Малкият принц обича звездите.
Здравей, София. Здравей! Кой е твоят любим герой? Моят любим герой е пилота. Защо? Защото той има самолет, той лети и той става приятел с малкия принц и му помага. Къде се срещат? Те се срещат в пустинята, защото самолета на пилота се поврежда. Малкият принц идва и попита пилота, може ли да му нарисува овца. А как го нарисува? Аз залепих един самолет върху снимки на пустинята и нарисувам. А ти как герой нарисува? Лисицата. Как я нарисува? Залепих кожина на лисицата, снимките и я нарисува. Здравей, Адриан. Ти как герой нарисува? Аз нарисувах лисицата. Как я нарисува? Аз нарисувах лисицата в оранжево и залепих козина. Здравей, Дани. Здравей, София. Ти как герой избра? Аз избрах пилота. Защо? Защото пилота е приятел с малкият принц. Как го нарисува? Набрах колаж и залепях част от самолет от играчка с капачка и с Сахара.
Ли ти изложбата? Да, хареса ми. Защо? Беше много красиво и много беше красиво. Добре. Кой най-много ти хареса в изложбата? Хареса ми, когато видяхме историята с лисицата. Защо това най-много ти хареса? Защото най-много харесвам лисицата да се персонажи. Какво ти хареса в изложбата и защо? И кой герой най-много ти хареса? И защо пилота най-много ти хареса? Защото има един самолет. Хареса ли ти изложбата? Да, много. И защо много ти хареса? Защото беше много хубаво и чудесно. И кое най-много ти хареса в изложбата? Сцената с лисицата. Защо сцената с лисицата най-много ти хареса? Защото много световете. И кой герой най-много ти хареса в изложбата? Розата. И що розата най-много ти хареса? Защото тя е хубава и красна. Кой най-много ти хареса в изложбата? Хареса ли ти изложбата? Да, ми харесва. Защо? Защото има много снимки. Изложбата хареса ли ти? И кое най-много ти хареса в изложбата? И защо тази сцена най-много ти хареса? Добре, кой герой най-много ти хареса в историята? И защо Малкият принц най-много ти хареса? Защото прави много неща, гледам И какво е преживяването ти по време на изложбата? Какво е? Qu'est-ce que tu as ressenti? Добре.